Задачата е от изключителна важност и с огромен риск. И най-малката спънка може да се превърне в фатален край и поредната загубена битка срещу Гаро. Кой Гаро е? Оня гей от Big Brother ли? Не тоя, бе. Гаро ли казах? Джаро имам предвид. Искам да знам, осъзнаваш ли риска? Мога ли да разчитам на теб? Намери ми този, който ми проваля бизнеса, защото ще ме избие всичките. Добре, по-спокойно! В организацията ни се е намърдала мръсна картица. Някой знае ли нещо по въпроса? Ала казах ли ви, че това е кило картицата, бе? Марши! Връщайте праха за пране! На кухата му пусни музика и гледай какво прави. Казах и Марта истината. Да знаеш. Кажи, ти си слушалката. Еле, виждам някакъв толео ръж ли? Пак се измъкнах. На косъм. Това дърво истинско ли? Или актьор го играе? Не знам, ама ако е актьор е много добър.